Николай Талалов 10 нано. Превод. Шитенка инфо. Последното изпитание пред човечеството е технологията, която борави с отделни атоми и молекули, подредени във всички мислими, физически възможни структури. Последното изпитание е изпитание чрез изобилие, изпитание чрез материално неограничена свобода, изпитание, или изкушение, е отмяната на смъртта като нещо задължително за всяко живо същество. Хората вече не могат да останат същите, каквито са били преди. Посвещавам книгата на онова бъдеще, което и да се случи, може и да не ме дочака. Част първа: натрупване. 1. Време – преди 32 години. Място – вилна зона на около 45 км от столицата на малък европейски регион. Поточето тихо плиска, възбудено рамоли, радва се, ти си идваш пак. Шушнат и дърветата, на две сили корони над пътеката, превръщайки я в зелен тунел. Здравей отново. Шумят сухокъпалите листа под краката, разгава се като вълшебно килимче познатата пътека, завърна се, и зад завоя чака старата къщурка, тръпне, въздиша, стопанинът си идва. Многоточие, какви глупости, ручеят просто си бълбука по камъните, дърветата просто издават шум с листата си, разклатени от суйката, погледнала надолу зеднолко и отлетяла. Ако не е тя, вятърът ще разлюлее клона, и нито пътеката примира от радост, нито къщата чака. Тя просто си е там, просто я има, както и всичко останало наоколо, просто го има и толкова. Мен обаче скоро няма да ме има, затова идвам тук, като престарял звяр, да се свра в старата си бърлога, сякаш криейки се от смъртта. Тя обаче има навика да наднича навсякъде и никога нищо не пропуска. Затова е глупаво да търся скривалище от нея. И не търся. Друго ми трябва – убежище от света, откъсване от шума и радостта, от грузотата и кънтящата тишина на самотата, толкова осезаема, когато си сред хората, за да ми е полезно да приема напускането на живота. Колкото и мъчен, горчив и противен да е често той, предстоящата раздяла все още всява унизителен страх, а не бива. Разумните същества трябва да си тръгват с достоинство, когато часът им наближи. Пък и не е точно страх това, а притеснение, срам от старостта, и може би едно леко съжаление за неизпитаните неща, за пропуснатите неща, за недовършените неща. Търся тук примирение и смирение с неотвратимото. Уединението помага да се постигне подобно състояние на духа, защото и без това само дух е останал, плътта си предава все по-неудържимо. Дошъл съм, за да си отида.